Становище относно ветеринарната дейност в страната и политиката на Министерство на земеделието и храните са изложили всички областни колегии на Българския ветеринарен съюз пред министъра на земеделието Мирослав Найденов. Становището е прието на Национален съвет на ветеринарите, проведен в Пловдив. То е представено в земеделското ведомство, съобщи председателят на областната колегия на Българския ветеринарен съюз в Добрич, доктор Димитър Димитров. Българският ветеринарен съюз също има становище относно промените в Закона за ветеринарно-медицинската дейност, който чрез допълнителните разпоредби в него промени и част от Закона за съсловната организация на ветеринарните лекари. По нашите колеги има малко по-различни виждания, както от страна на Министерството, така и част от колегията на БВС. Става въпрос за ветеринарните участъци. Добричката колегия смята, че е ветеринарен участък като единица, която може да обслужва определен брой населени места, трябва да остане. Той се е доказал във времето. Така, за всяко едно населено място ще има ветеринарен лекар, който ще отговаря. Но освен нашите надзорни и лечебни функции, които изпълняваме, мисля, че и социалните функции са много важни. Скоро коментираха и по медиите, че граничните зони остават без ветеринарни лекари. Това е така, защото по никакъв начин те не са атрактивни за нашите колеги. Нямат стимул за да бъдат там. Ние още миналата година сме предложили варианти, в които в тия зони, където са гранични, където опасността е по-голяма, допълнително да се отпускат държавни средства. То е записано по какъв начин в нашите договори може да стане, евентуално с коефициент, примерно с 20%, колегата, който е там, да получава повече от който е примерно на по-добро място, тъй като обикновено граничните зони, те са с трудно достъпни, разпръснати населени места. Но възлови, както се оказва в момента. Да, доста възлови. Така че ние сме си направили предложенията. Другия спорен момент имахме го още от миналата година по отношение на лечебниците. Съгласно закона, лечебниците трябваше да бъдат безвъзмездно преоставени на ветеринарните лекари, които от години ги стопанисват. Сега отново разбираме, че е създадено търговско дружество, което ще ги разпродава най-вероятно или ще ги отдава под наем. Като новото е, че продажбата, ако стане така, ще е на остатъчна стойност. За тръгнане за една процедура на продажба най-вероятно ще има търг. Поне, а там си има закон на търга. Ветеринарните лекари не са съгласни с решението държавната имунопрофилактична програма да се заплаща от собствениците на животните. Държавата, като иска да тази профилактична програма да се казва държавна, би трябвало държавата заплаща тия дейности по тази държавна профилактична програма, а не да натоварва самите собственици. Те отскоро получават субсидии на глава, втора година едва. Не мисля, че трябва допълнително натоварват с други такси. В случая си така немалко суми. Министър каза, че държавна профилактична програма е около 30 милиона. При положение, че те са получили 85 милиона. Така че сумата въобще не е малка. Съсловната организация е съгласна с предложението собствениците на животни индивидуално да избират ветеринарния си лекар.